Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието. Проверка на охладителната система. Започнете с проверката на нивото на антифриза и състоянието на радиатора. Убедете се, че не е запушен и че не изтича. Препоръчваме да замените антифриза на всеки 2 години за оптимална работа. Проверка на климатика. Включете климатика и се уверете, че охлажда ефективно. Ако не усещате прохлада, може да е необходимо да заредите фреона. Ние предлагаме безплатна диагностика за проверка на климатика. Проверка на гумите. Уверете се, че гумите са в добро състояние и с правилно налягане. Измерете дълбочината на протектора, като минималното ниво за безопасност е 1,6 мм. Проверка на спирачките. Спирачките са критичен компонент за безопасността. Проверете дебелината на спирачните накладки и състоянието на дисковете. Ако чувате странни звуци, не чакайте, а потърсете помощ. Проверка на акумулатора. Уверете се, че акумулаторът е в добро състояние и че клемите са чисти. Ако акумулаторът е на повече от 3 години, помислете за неговата подмяна. Смяна на масла. Препоръчваме редовна смяна на моторното масло на всеки 10 000 км или веднъж годишно. Проверете нивото на маслото и добавете, ако е необходимо. Проверка на светлините. Уверете се, че всички фарове и стоп сигнали работят. Сменете изгорелите крушки незабавно, за да избегнете проблеми при шофиране. Услуга за вземане до дома. Ако нямате време да посетите сервиза, можете да се възползвате от нашата услуга за вземане на автомобила до дома. Просто ни се обадете и ние ще дойдем при вас. Получаване на ценова оферта. Преди да извършим какъвто и да е ремонт, ще ви предоставим ясна ценова оферта. Това ви дава възможност да вземете информирано решение без изненади. Завършете подготовката. След като всички проверки и услуги са извършени, уверете се, че автомобилът е в отлично състояние за летния сезон. Следвайки тези стъпки, ще осигурите безопасно и приятно шофиране през лятото. Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието.